Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването "Нещата от живота". Аз съм Даниела Ризанова. Съвсем наскоро станахме съпричастни с една трагедия, която се случи в област Хасково. Взехме да се питаме, нормално ли е и дали и при нас е възможно да се случи подобно нещо. Безопасен ли е язовир Студена? Ще има ли увеличение цената на водата? Все въпроси, които наистина в момента ни вълнуват. По тези теми ще говорим и по още други. Разбира се, тази вечер в предаването с моят гост, управителят на ВиК Перник, инженер Искра Златанова. Преди да започнем разговора си с нея, искам отново да ви кажа, че ако имате някакви въпроси, които ви вълнуват, можете да ги задавате по време на предаването на телефон 60 22 28. Сега ще ви представя моят гост по традиция с кратка визитка. Искра Златанова е родена на 20 януари 1953 г. в град Петрич, а живее в Перник от 1978 г. Завършва Висшия лесотехнически университет със специалност защита на природата и опазване на околната среда. В продължение на 5 години учи и в Университета за национално и световно стопанство със специалност индустриален бизнес и предприемачество. А след това продължава обучението си в Open University в Лондон по управление на стопанските системи и процеси. Завършва и РЕФА институт в Германия по бизнес и управление. В продължение на 25 години се реализира в сферата на металургията и машиностроенето. От 2010 година е назначена като управител на ВиК Перник. Добър вечер, казвам и на вас. Радвам се, че сте гост тази вечер в нашето студио. Добър вечер, благодаря ви за поканата. Както анонсирах в началото на нашето предаване, наистина това е една много актуална тема. Станахме наистина съпричастни с тази трагедия. Много хора взеха да се задават въпроса при нас какво е положението. Можем ли да кажем, че язовир Студена е наистина безопасен? Аз мога да кажа на всички граждани на Перник и общината и региона, че язовир Студена е безопасен, когато бъде управляван професионално. Язовир Студена е построен и пуснат в експлоатация на 5 декември 1953 година, но качеството на строителството и експлоатацията му са поверени в професионални ръце и към днешна дата от 3 години аз не съм имала проблемен ден по отношение на нивото на язовир Студена. Дори мога да дам пример за 4 и 5 декември 2010 година, когато тук града щеше да бъде наводнен. Тогава, в този такъв критичен миг за Перник, когато Струма прииждаше, язовира беше спрян и едва следващия ден, когато се отдръпна нивото на реката, независимо, че бяха влязли за едно денонощие 3 милиона кубически метра вода, пускайки контролирано язовира, гражданите на Перник не усетиха, че това се случва. Много е важно наистина да се реагира адекватно и на време. Аз, доколкото зная, сега също се правят ежедневни проверки, замервания. Има специално назначени екипи, така ли? Хидровъзъл Студена се ръководи от хидроинженер. Екипа на хидровъзъла и заедно с водно-електрическата централа се обслужва от 10 човека. Ежедневно се мери, а при по-критични ситуации, казвам критични не по отношение на нивото, а по отношение на висока вълна или по отношение, когато се изпразва много, както беше това лято, се мери и по 2 пъти дневно. Към настоящия момент язовир Студена има около 9 милиона кубически метра водна маса, завирени обем е 25 милиона кубически метра. Очакваме, когато почне снеготопенето, да се увеличи с около 20 милиона, говоря, но той се харчи ежедневно. Притока в момента е изключително малък, разходът е голям, така че аз допреди да паднат големите снегове бях притеснена, че ще минем на режим. И това бях предупредила в сайта на общината на водоснабдяване и канализация, че Перник се готви за режим. Слава Богу,
мога да кажа към днешна дата, че такава опасност няма, защото водосбора на язовир Студена има снежна покривка средно около 1,10 м целият водосбор. Ще се върнем наистина към тази тема. Наистина също е актуална за топенето на снеговете, но мисля, че тук е мястото да споменем, че има един проект, по който вие сте кандидатствали. По него ще бъдат получени, отпуснати средства за укрепването на стената на язовира. Малко по-подробно да разкажете какво представлява този проект. Наложително ли е наистина укрепването на стената или това е просто превантивна мярка, за да не се получават точно такива ситуации? Аз искам да ви кажа, че Световната банка е отпуснала средства, те са налични, за рехабилитацията на 4 язовира. Единият е язовир Студена. Тук става въпрос за рехабилитацията на стената на язовир Студена. От друга страна, това са 4 язовира, като другите са изграждане, а тук е само рехабилитация. Към днешна дата мога да кажа на всички перничани и на всички граждани на общината, че стената се намира в добро експлоатационно състояние. Имам предвид пълния анализ, който е направен през 2009 година от катедра хидротехника на Университета по архитектура, строителство и геодезия. Този анализ е правен от всички светила в областта на язовирите в България и там заключението е, че стената, язовира и стената могат да бъдат използвани и експлоатирани без ограничения. Независимо от това, обаче все пак се извършват едни процеси през годините, това са над 50 години. Говорим за ерозия на повърхностния слой, говорим за козирката на язовир Студена, говорим за короната, говорим за водоземната кула, но това са повърхностни ерозирани места, които трябва да бъдат рехабилитирани, имайки предвид дългогодишната им експлоатация. Искам да кажа, че към днешна дата всички хидротехнически съоръжения, които обслужват язовира, се намират в добро техническо състояние, те са поддържани. Имам предвид това, което се съобщи във връзка с бедствието, което беше в Хасковска област. Даже имаше циментирани спирателни кранове, имаше циментирани изпускатели. Аз към днешна дата не мога да кажа такова нещо. До кога може да се очаква да бъде реализиран този проект? Имате ли представа колко средства ще бъдат, както вие споменахте, за няколко язовира ще бъдат отпуснати тези пари? Ще бъдат ли те достатъчни? Наистина да се направи всичко възможно, за да бъде рехабилитиран язовира, всичко да бъде както трябва и наред. За да няма повече спекулации, хората да могат да бъдат, разбира се, спокойни по този въпрос. Разбирам ви. По последна информация, приблизително до края на март ще бъде сключен договор с един от проектантите, защото се провежда в момента тръжна процедура за избор на проектант за рехабилитация. Всичките компании участнички, сред които има и чужди представители на Германия и на Италия, бяха на посещение на язовира, видяха за какво става въпрос и до края на март трябва да бъде сключен договора. По моя информация, неофициална, знам, че всичко това трябва да продължи около 34 месеца, като 10 месеца изработване на проекта, а 24 месеца е мониторинг и на монтажи на работата на язовирната стена. Тоест, по мои данни, някъде около 2 години и половина ще продължи рехабилитацията на стената. Имаме въпрос от зрител. Добър вечер! Добър вечер! Обаждам се от улица Струма номер 8. Искам да задам един конкретен въпрос към вашия гост. Само момент, ако обичате, нищо не се чува, ще помоля колегите да увеличат звука. Наистина, изчакайте само секунда. Слушаме ви. Обаждам се от улица Струма номер 8. Искам да задам един конкретен въпрос към госта в студиото, за което ще бъда благодарна да получа отговор. Преди около 2 месеца, още преди да настъпят тези ниски температури, имаше авария голяма в предхода на блока. Наложи се на 2 места да разкопаят служителите на ВиК. Разбирам, че сега условията не позволяват да се покрият тези наноси от земя, но след като започне снеготопенето, се опасявам, че ще бъде много кално и по принцип ме интересува ВиК до какъв срок от време се
ангажира да оправи започнатото, т.е. да довърши проблема, който е имал преди време. Благодаря ви за въпроса. Аз искам да кажа, че възстановяването на асфалтовите настилки, както възстановяването на тротуарите, се извършва от външни фирми, които се избират на основание на проведена открита тръжна процедура по Закона за обществените поръчки. И зрителката каза, че това е било преди 2 месеца. Действително, от средата на месец декември, откакто започнаха студовете, фирмите не могат да работят, защото не могат да се полага нито асфалт, нито павета. Но обикновено, когато времето позволява, всяка сутрин, за Перник са 2 фирми, всяка сутрин идват и поемат адресите, като и те от своя страна гледат концентрация на петна, които трябва да възстановяват в даден район или в дадена част на Перник. Например, също се отнася и за селата, но, например, за едно село не може да се отива заради възстановяване на 2 дупки, чака се да станат 5, 6 или 7. Така че зрителката да бъде спокойна. Фирмите разполагат и с технология такава, че калното време не пречи за възстановяването на настилката. Реално, когато при първа възможност се отзовават екипите. Отново имаме зрител на телефона. Добър вечер, кажете. Добър вечер. Слушаме. Значи през 2007 година сина ни купи вила в село Велковци, но ние с мъжа ми я стопанисваме. От тогава всяка година се наводнява дворното място. Подавали сме жалба до ВиК Перник, ноември месец 2008 година. Ходили сме няколко пъти във ВиК Брезник, при кмета на Брезник също сме ходили. През 2009 и 2010 година за наша сметка беше прокопан канал с багер на ВиК Брезник за отводняване. След прекопаването на канала ходихме многократно при кмета на село Велковци да ни съдейства за полагане на отводнителни тръби. В момента канала е запълнен с трева и пръс. Въпросът ми е към госпожа Златанова. Може ли ВиК Перник да ни съдейства за полагане на отводнителни тръби, защото тази пролет, съчетано с снеговете и течовете от ВиК, не ми се мисли какво ще стане. Освен нашата вила се наводняват и други къщи и вили в този район. Благодаря ви за въпроса. Аз трябва специалистите да отидем на място, да видим за какво става въпрос, защото, както знаете, отговорността на ВиК при обслужването на абонатите на дружеството е до водомерния възел. Всичко останало, което е след водомерния възел, е задължение на самите потребители, така че ВиК винаги, независимо от това, ВиК винаги оказвало съдействие и нека да заповяда зрителката да оговорим, когато се вдигне снега, да оговорим една среща и да видим дали може да помогнем на зрителката, която попита да помогнем за отводнителните тръби. Това исках да ви попитам. Трябва само сигнал да се подаде или специално да дойде до там? Какво трябва да се направи в такива случаи? На телефона на ВиК се оговаря среща, свързваме се с район, експлоатационен район Брезник, оговаряме срещата и пристига и специалист от Перник и съответния специалист от Брезник. Телефонът на ВиК по принцип навсякъде се обявява и във вестници, и в телевизия. Да, разбира се, и на може сайта. Би е добре да го кажем, ако може в момента. Може да звъните на телефон 64 98 28. Това е 24-часово дежурство на дежурния диспетчер. Също така на мобилен телефон при положение, че е заед 0882 966 588. Тези двата телефона имат 24-часово дежурство, така че ако единият телефон дава свободно, набирате другия. Това са двата телефона на дежурния диспетчер на ВиК. На които могат гражданите да подават сигнали, независимо от какво естество са и допълнително се решава и екипи отиват на място. А също така и на сайта на Водоснабдяване и канализация всички експлоатационни райони имат телефони. Имам предвид Трън, Брезник, Земен, Радомир, всички имат, както и районите на град Перник. Те са 3. Така, сега продължаваме с вас разговора си. В началото споменахме за обемът на язовира, че сте се опасявали, че има възможност да бъдем на режим сега от месец април. Сега, може би за добро, нали, зимата беше малко по-снежна,
От тук натам обаче какво се получава сега, когато започнат да се топят снеговете? В предварителния разговор вие ми казахте, че имате някои притеснения, по-скоро не за язовира, а за някои места по поречието на река Струма. За какво говорим? Има ли реална опасност, когато започнат тези снегове да се топят? Притеснена съм от неизчистеното русло на реката, защото съм принудена пак да ви дам за пример 2010 година при високия приток на река Струма, когато на втория ден, след като се отдръпна нивото на реката и беше безопасно, трябваше да изпускам част от язовира, контролирано изпускане. Оказа се, че над 5 кубика в секунда, когато се изпуска, се наводняват незаконните постройки на хората от село Студена, където отглеждат кокошки, свине и кучета. Не е почистено руслото, макар че така с удоволствие прочетох в пернишки сайт, че са отпуснати около 500 хиляди за почистване на руслото при квартал Изток. Също така трябва да бъдат отпуснати средства за почистване на руслото от язовира на територията на цялата област. Притеснението ми е това, че когато правиме контролирано изпускане, се получават от кметовете оплаквания, които са изключително необосновани. Затова съм сигнализирала и кмета на град Перник, и областния управител, които съгласно Закона за водите са отговорни за руслото в урбанизираната територия е кмета, а извън урбанизираната територия е областния управител. Съм сигнализирала, че когато започне снеготопеното и започнем да правим им контролирано, планирано изпускане на язовир Студена, съответните кубици, просто да бъде почистено руслото, защото по проект, при изчистено русло, ние можем да пускаме по 15 кубика в секунда. А ви казах, че при 5 кубика сме просто на косъм. Къде според вас е най-така опасно положението? Къде може да се получи такъв пробив? Къде? Според мен е там, където не е почистено. Същото се получи пак 2010 година, го давам като пример, когато в Радомирско, където минава реката, хората ловеха риба с кофи. Точно по същия начин. Реката не почистена и наводнява територия и заедно с нея и рибата. Също искам да ви попитам за тези постройки, които споменахте, незаконни. Да, незаконни. Вие всъщност сте подали сигнал за премахването им. Очаквате ли наистина да бъдат премахнати? Какво се очаква? Към днешна дата нищо не мога да кажа. Отговорът е в ръцете на кметовете, които живеят по поречието. Селата, които са по поречието на реката. Там се изхвърлят и отпадъци, там се правят и постройки. Даже имаше така един случай, който буди в мене така смешна ситуация, когато един кмет се обажда и казва: госпожо Златанова, отиде ми моста. Отидахме на място и да видим 4-5 строителни платна и малко камъни си направили мостче. Аз предполагах, че това е мост по проект, който ние с контролираното изпускаме, отнасяме. Но не. Де-факто загуба на време. Абсолютно, да. Получава, защото има и по-сериозни ситуации. Да, разбира се. Аз с удоволствие пак искам да се върна на темата за рехабилитацията на стената на язовира, защото нещата се движат бързо, защото от една страна, от втора страна това ни предстои до 2014 година. От трета страна всички, които са посетили язовира, външни организации, специалисти, експерти заявяват, че се експлоатира стената с необходимия професионализъм и язовира. Към днешна дата съм пълна с оптимизъм. Има предложения за промяна в Закона за водите заради осигуряването на по-голям контрол. Какво мислите за идеята язовирите да минат под обща шапка? Както така обичаме малко жаргонно да се изразяваме. Значи, за мен шапката е едно, която контролира, а управлението на собствеността е нещо съвсем друго. Така че докато не излезе промяната в Закона за водите, аз нищо не мога да кажа. Но за сега съм разбрала, че контрола и наблюдението ще бъде от язовири и каскади. Но това за сега е решение, което е решение за промяна на Закона за водите в тази си част. Още не е гласувано Не. Става въпрос, че аз до момента
не са предприяти такива действия. Трябва промяна в закона за водите. Ще има ли увеличение на цената на водата и за смяната на водомерите? Нека първо да поговорим, ще има ли увеличение на цената на водата в Перник? Цената на водата е увеличена през 2010 година съвсем козметично с около 6%. Това беше 10 стотинки. Трите компонента, които определят цената на водата, това е стойността на електроенергията, това е инфлацията, която е, и тарифата за такса водоползване, която плащам на Министерството на околната среда и водите. Това е такса водоползване и такса заустване, което е плащам на Министерството в лицето на Басейнова дирекция Западно-Беломорски район. Аз обясних и на журналистите още декември месец, на местните медии, също така и януари, че към днешна дата ВиК Перник не възнамерява да увеличава цената на водата, защото инфлацията, с която работим по механизма за определяне на цената за 2011 година е само 2,88, защото енергията не е увеличавана и защото тарифата, която през 2011 година беше определена 3 стотинки на кубически метър, отново е върната на старото си положение 2 стотинки, така че към днешна дата аз и ВиК не възнамеряваме да увеличаваме цената на водата, макар че около 10 дружества вече имат увеличена цена на водата. Притесняваме информацията, която излиза от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, където се коментира, че около юли месец енергията ще бъде увеличена с около 10%. Тогава вече аз ще бъда принудена да направя съответните изчисления, за да видя как ще се отразят, защото водата в Перник е смесена, гравитачна и помпажна, и тези помпи ми струват на месец между 100 и 140 хиляди лева електроенергия. Значи до юни месец не може да става въпрос за увеличение, след това ще се решава наистина допълнително. Сега искам да прокоментираме един наистина въпрос, който много интересува хората, за смяната на водомерите. Ние направихме една анкета, нека първо да я видим и до оставащото време ще коментираме и да кажете вашето мнение какво е. И трябва да се следя, защото не може да са старите. И трябва да имат пломби. Това е нещо, което като го кажат, че трябва да стане, трябва да си имам главоболие. И се предавам. Докато имам пари, пък като нямам. Аз не мога да ви кажа правилно или не, защото те така поставят въпроса, че има някакъв гаранционен срок, който работи водомера добре. И след тия години да се гарантира. Това е неправилно. Щом си работи, за какво трябва да се сменява? Щом е изряден? Излишно. Няма смисъл на 5 години. Има едни водомери, на които 5 години има гаранцията все още. За какво да ги сменяваме? Те са си нови. Няма смисъл. Няма смисъл. На 5 години водомер. При положение, че старите са по 20-30 години още работят верно. А тия за 5 години да се събира пари. Ама това е точно както с топлофикация. Това е същото като с топлофикация и с тези топломерите, които се слагат на топлофикация. Ето сега казват, че трябва да се сменяват. Значи решението си е някъде горе, това са монополисти и ние трябва да се съобразяваме. Абсолютно. Абсолютно не съм съгласна, но след като са измислили тези правила и вероятно ще има и глоби и санкции, както винаги за обикновения потребител, просто трябва да се изпълнява. Иначе не съм съгласна. Аз смятам, че е излишно. Но аз изхождам от гледна точка на пенсионерите. А за младите с по-големи заплати може да е целесообразно. Вашето мнение? Моето е същото. Ние сме го коментирали двамата. Излишно като разход и... Като всичко. Освен това, ние плащаме дълги години и примерно разхода при нас не е необичаен. Той е почти един и същ за всеки месец. Така че дори да не отчитат правилно в известна степен старите водомери, голема разлика няма. И с това искам да кажа, че е излишно, да. За сега. В тази нашата държава всичко е толкова зле, че просто
за нищо не може да се говори. Ние си говорим едно, те си правят каквото им на тех добре и така. Продължаваме, за съжаление, наистина много кратко време ни остава, когато има много неща да се коментират, а хората наистина се интересуват от тях. Нека да коментираме наистина анкетата. Оказва се, че хората наистина не са съгласни с това. Идва им в повече. Самата смяна, самата проверка и като разход, но това пък се налага. Вие ще кажете защо и какво струва това на потребителя. Закона за измерванията и наредбата към него регламентират всички уреди в България каква годност имат и на колко години се подменят. На основание на този закон и наредбата се формират и наредба 4, приета от Министерски съвет още през 1995 година, както всяко дружество ВиК в България си има общи условия за осигуряването на водопроводни и канализационни услуги на потребителите и в тези общи условия, утвърдени от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, е казано какви водомери на колко години се подменят или да кажа тестват. Когато вие казвате, моя водомер работи, и не искате да го сменяте, ние идваме, уреждаме ден и час, идваме, взимаме вашия водомер, слагаме един оборотен и го тестваме в лицензирана лаборатория, с която аз имам договор. Така. Ако водомера е годен, му се слага един стикер, който важи за следващите 5 години. Но тъй като демонтажа, монтажа на водомера и самото тестване струват почти толкова, колкото един обикновен водомер, затова голяма част от потребителите желаят да си купат нов водомер и ВиК-то само го пломбира. Но искам да кажа, че монополиста не го е измислил това. Това е нормативната база на Република България. Законите се коват в парламента, съответните наредби към съответното ресорно министерство или Министерски съвет, а общите условия, по които аз работя и са на основание на тези наредби, са утвърдени от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, така че искам да кажа на всички зрители, че това не е поведение на монополиста. Закона ме заставя да сменям водомерите на 5 години, а общите водомери на етажната собственост на 2. Но тъй като това е мое задължение, общите водомери, зрителите не го коментират. Коментират само там, където е тяхно задължение. Действително, много работещи водомери изглеждат работещи, но когато ги тестваме, един голям процент от тях са негодни. Нека все пак да кажем за финала на предаването. Наистина хората мисля, че това в днешната криза най-много ги интересува. Какво струва това на потребителя? Искам да ви кажа, че сега не искам да коментирам всички цени, защото те са на сайта за всички подробно. услуги. В смисъл такъв, какво те трябва да заплатят? Самият водомер или пък услугата, която екипите извършват при смяната? Да, искам да ви кажа, че най-евтино излиза, когато се използва оборотен водомер на ВиК. Точно тези водомери, които се тестват. Така. Ако извикате ВиК и не желаете да си купите водомер, което е до някъде с основание, защото на пазара има различни видове водомери, и потребителят не знае кой е най-добрия. Затова, ако желае, потребителят може да извика ВиК, да поставим оборотен водомер, да го пломбираме и това ще струва около 20 лева. Точните стотинки над 20 лева са дадени на сайта на снабдяване и канализация. Просто за така че искам да ви кажа, че поставянето на оборотен водомер излиза по-евтино, отколкото си купите водомер, който трябва да бъде монтиран от ВиК и пломбиран, ще излезе някъде около 40 лева. Да, просто за информация, защото наистина хората това много ги интересува в момента. И с право. Аз много ви благодаря за този разговор. Мисля, че наистина бяхме полезни. Имах още много въпроси, които и зрителите ги интересуват. За съжаление нямаме повече време. Може би в някое друго предаване. Разбира се, и аз ви благодаря. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте тази вечер с нас. Гледайте предаването "Нещата от живота" и в петък, отново, когато водещ ще бъде Славка Милева. Сега ви пожелавам приятна вечер и останете с програмата на телевизия Крайград.